Поздравления, когато натиснете бутона «Следвай». Приятелят, когато споменахте в коментара, ще получи работа, за да оцелее в стая 666 в хотел «Тихата долина» и ще бъде възнаграден с 5000 евро. Работата започва в полунощ 12 часа сутринта и продължава до зазоряване. Въпреки това, той или тя трябва да следва тези правила. Правило номер 1. Сенки ще минават зад вас, дори когато няма никой. Правило номер 2. От подлеглото ще идват ехота и те знаят името ви. Правило номер 3. Нещо ще стои до пердето, чакайки да погледнете. Правило номер 4. Стените ще шепнат тайни, които не сте предназначени да чуете. Правило номер 5. Отражението ви ще се движи, дори когато вие не се движите. Последно правило. Вратата ще се отвори сама, но излизането никога не е позволено. Следвайте тези правила, следвайте този акаунт и може би приятелят ви ще оцелее през нощта. Игнорирайте ги и стаята ще вземе приятеля ви завинаги.